представи ли вашия следващ уред, който е иновативен в сектора? Да, това е нашия върла тестер. Той е изключително достъпен за пчеларите. Неговата цена за в момента е 20 лева, което е почти нищо, нали? Пък върши толкова много работа. Той има 3 функции, за които се използва. Първата функция, която изпълнява, е да се загребат пчелички от едно пило и да се напълни ето до тук. Всъщност до тук, нали? Първата функция е до тук. Това са около 300 пчелички. Така, затваря се капачето. Те са абсолютно еднакви двете капачета. Тук се пълни с пудра захар. Може да се напълни с спирт, но спиртът убива пчеличките, затова ние сме го направили, че да може да работи с пудра захар, за да могат да се съхранят пчеличките. Затваря се така хубаво като шейкър, разтръсква се едно хубаво, пудрата захар да полепне по целите пчелички и после така се затупва да опада. И всъщност по нея полепва върлата, която е била по тях. След като опада цялата пудра захар, ето тук се разтваря с вода и така върлата изплува отгоре. И се брои колко върла има. Като ако има над 10 акара, това значи, че е силно паразитен кошера. И така по този начин, нали, много лесно може да се тества един кошер, доколко е паразитен. Може да направи по 2-3 теста, нали, за да може човек да се убеди, нали, но така се разбира дали този кошер има нужда от третиране или не. Вторият тест, който се прави с тестера, всъщност тези пчелички после се пускат, защото те са живички, нали, не е като със спирт. Се събират нови 150 пчелички, това е до тук, първото ниво. Затваря се капачето, така, и тук се поставя, има отвор, така да се види, в който може да се постави лентичка, с която се третира дадения кошер и с която смята да се третира. И затова оставя се на тъмно място 6 часа, пчеличките качват се, лазят, така, маха се лентичката, пак пудра захар, затваря се и стръсква се. И се гледа доколко е опадала кара. Тоест, ако няма опадала кара, пък при първия тест е имало кара, значи тези пчелички са резистентни към даденото лекарство. И т.е. ако човек има 100-200 повече кошери, дори 10 кошера да има, той знае да не ги третира с това лекарство, защото те вече са резистентни към него и трябва да подходи с някакво друго лекарство. И всъщност по този начин се спестява много време, много пари. Нали, вместо да се пръскат по лекарства, които не работят, по този начин може да се види, че дали това лекарство работи. Също и пчеличките не се тръват по този начин, нали, излишно. Това е вторият тест, който всъщност е един от най-полезните. И третият тест, понеже така или иначе сме го направили това като уред, това е за почиствателните хигиените навици на пчеличките. Както е пилото, това са 100 бодлилчета, те се забиват в него и правят 100 дупки. И се следи за колко време те са го почистили. Като оптималното мисля, че беше за един ден да са зачистили всичките килийки, които са наранени. Ако не се зачистят за това време, това значи, че майката не е достатъчно силна, няма достатъчно хигиени навици и може да се обмисли смяната на майката в даден кошер. Това са всъщност в този прост уред, нали, на пръв поглед, всъщност има толкова много функции зад него и много би било полезен, нали, за пчеларите.